Наблюдаваме приятното слизане, как се пие вода наблюдаваме. Аре бе, пи пак бе. Господин Сивков отолява своята жажда. Всеки в ухото ми влиза. Ако искаш на мен да ми влезе в ухото. След малко я ще се надопеда, пуска език на пирин. Какъв несериозен човек. О, батко! Хай кажи сега бирата дали е по-сладка? По-сладка. Еми аз вече пик, ако ме беше питал преди малко. Между другото, тук има друг чучур, може едновременно да пием. Да бе, как няма да се направим сега да пием едновременно. От тук е човек с огромни глътки. О! Бах ти огромните глътки. Перал, мисля да прекратявам.